Момчета, много сте симпатични. Но, не бих ви нарекла обаче идеални мъже. Ах, и в търсенето на идеалния мъж продължава в нашия екип. С него днес се е захванала Деси Жаблянова. Сега ще я видим. Деси, здравей! Здравей, Гала! Здравейте, уважаеми зрители! Ние се намираме тук в Народния театър на сцената и търсим идеалния мъж. И сме намерили един такъв. Нали? Добро утро! Добро утро! Аз не съм идеалния мъж. Той, малко превода е неточен. Спектакъл би трябвало да се казва, още пиеса се казва идеалния съпруг, а не идеалния мъж. Но там е уловката, защото всъщност идеалния мъж се оказва, че е лорд Горин, който си играе от Владо Карамазов. Тази вечер за 160-ти пореден път и за първи път този сезон ще играете този спектакъл. Какво да очакват зрителите? Фурор! Според мен трябва да очакват... как да кажа, интелектуална наслада, защото това е Оскар Уайлд. Добре. Ти лично в твоя герой какво харесваш? Харесвам го изцяло. Харесвам го именно с това, защото има, за това, защото има своите пропадала, а всеки човек има своите пропадала. И не винаги всичко е идеално, перфектно, фантастично, фамозно, великолепно. И именно затова ми харесва, защото е човек от плът и кръв. Не е идеален, никой не е перфектен. А според теб, има ли идеални мъже в живота, съпруги? Айде, съпрузи, не съпруги. За съпрузи не мога да говоря точно, но идеални мъже има. Разбира се, шегувам се. Както казах, никой не е идеален. И именно това... О, идеален ми е на мен, Вергов, да ви кажа. Каквото и да скромничи, и да говори... Ещен, това е хубавото на тая планета. Добре. А според теб, една жена винаги ли може да изкуши един мъж? Не мога да вляза в кожата на жена, освен ако не е театрална роля или, разбира се, кино такава. Но предполагам, че имат повече оръжия, с които разполагат, отколкото мъжете. Когато на представление се... Че в 21 век е малко политически некоректно зададен въпрос. Според вас. Добре, за да играете за 160-ти пореден път това представление, по някакъв начин влизате ли в една рутина? Не. Специално за себе си и за част от колегите мога да кажа, че никога на никое представление не сме влизали в рутина, защото това е професия, която се учи цял живот и те кара все повече и повече да отиваш в някакви различни търсения и посоки. Следващите дни предстоят още две представления с твое участие. Кои са те? Още не знам. Тогава. Да, няма. Какво ще правим на сцената? Има програма, която гледам и сега съм се съсредоточил върху тази премиера, която предстои днес, защото след много дълга пауза се възстанови това представление. Благодарение на ръководството на Народния театър беше докаран тук под конвой режисьорът от Франция Тиери Аркур, който е изключителен и ние всички изключително много се радваме да се срещам отново с него. И въобще хубавото е в Народния театър, че се случват не само това и много други неща. Предстоят и други премиери, предстои на Ярнея Лоренци премиера. Въобще тук репетират интернационални режисьори. Има словенец, има французин, както тази вечер, има румънка и Крис Шарков също предстои да излезе с премиера. Въобще бушува в Народния театър. Дано минеме между капките да ни отведе тая буря. Няма. Чувстваш ли театъра като твой втори дом? И несъмнено, всеки един актьор, който играе повече, чувства театъра като свой втори дом, защото прекарва много време тук и най-вече защото много го обича. Си човек, който обича и екстремните преживявания, и спортовете, и моторите. Така ли някъде се спускаше със самолет ли дойде? Не, закъснях, защото имах други работи и просто изключих. Както и да е, какво? Да. Това лято остана ли ти време да прибавиш още някое екстремно преживяване? Екстремно преживяване имах най-вече като снимах един филм. Сега, когато ме вкараха така, доста под земята с противоядрено снаряжение и беше екстремно преживяване, ще я се задуша. Да. Това са неприятни неща, все пак. Еми неприятни, ама на актьорската професия го изисква, няма как. Готов на всичко? Да, винаги за това, което правя, аз много си обичам професията, не го крия.
тук, когато си на сцена и когато погледнеш публиката, има ли едно такова нужда да усетиш, да почувстваш или просто си изцяло в дадената роля? Първо въпросът е дали има публика. Това е въпросът, защото на мои спектакли рядко има. Но когато има, то е нормално, не е само при мен, то е обмен на енергии. Аз затова съм малко скептичен към театрални спектакли, които се правяха в пандемията. Разбира се, това е форма на изразяване по време на пандемията, която беше с видеоизлъчване. Но по принцип на видео не трябва да се гледа театър, така, защото това е обмен на енергии между актьори и публика. И когато липсва този обмен, няма как да се усети магията на театъра, защото то е живо изкуство. Какво ти се иска да се случи тази вечер тук в театъра с тази премиера? Иска ми се да всички тия хора да продължат вчерашния празник от независимостта на България, Съединението, ще я да кажа аз като идиот, от независимостта на България, да продължи този празник чрез Оскар Уайлд. Добре, благодаря ти. Благодаря аз. Това е от нас, благодаря. На Юли до вечера заповядайте тук, може да видите едно наистина уникално представление, истинският мъж. Успех, успех от нас. Да, наистина успех. Между другото, Юли Верго винаги, но сега особено имам чувство, че от сега е влязъл в образа на персонажа си. Знаете, Оскар Уайлд, там всичко ирония и самоирония. Цялото интервю премина в този стил и беше великолепно. Аз много обичам такъв начин на изразяване с подтекст.